Здравейте, аз съм Артур Артипарти. Днес ще започна клипчето с ето това, което намерих в склада. Това са откодови страници от поне преди 13-14 години. Дъскалиците караха родителите на децата, които се справят по-добре с материала и могат да работят допълнително да я купуват. Това беше на брат ми, както казах, от преди 13-14 години, когато той беше в първи клас. И доста хубаво изпълнение на вяра, понеже 2 години по-късно и на мен ми купиха същото, само че с 2 години разлика в издателството. И сега искам да ви прочета нещо преди да продължим напред. Една басня, написана от дядо Благо. Баснята е чешма. При широко шосе имало чешма. От нея текла непрекъснато чиста бистра вода. Всички пъти се отбивали при нея да се мият и да пият. На чешмата дотегнало да гледа различни пътници как мият ту лицата си, ту краката си. И захванал да ги подбира. Едно му пущала вода, други му сепвала водата си. А един ден решила да спре за цял месец. Никому вода да не пусне. Водата вътре е почепвала, че това не е хубаво, но тя не слушала. Направила както си решила. Цял месец никому капка вода не дала. Но ето що станало. Изминал месеца чешмата поискала да потече отново, но ни капчица вода не капнала. Водата си била намерила друг изход и почнала да извира на друго място, далече от чешмата. Много се надувала нещастната чешма, но вода не потекла. Хубавата чешма запустяла. Както казах, това е басня от дядо Благо, чешма. Чухте, става дума за една чешма, която за един месец секнала водата си и повече не потекла, хубавата чешма запустяла. И днеска искам да обърна внимание на една чешмичка във Варна, която въпреки времето не спира да тече. Преди около 2 дена се разхождахме с якета отдолу по тениски. На следващия ден заваля из ведро, сложихме дебелите якета, извадихме чадърите и на следващата сутрин града усъмна замръзнал, но въпреки това една чешмичка във Варна продължава да работи. На мен ми беше странно, когато края на есента спряха всички други чешмички етяни и си казах, нека взимам. Добре, продължава да тече, радваше ме, пиехме си оттам вода и сега още продължаваме, защото въпреки времето чешмата тече, всички варници знаят тази чешмичка, намира се до операта, всичко около нея е замръзнало, но тя тече и водата в сравнение с въздуха е топла. Или поне ни се струва топла, отколкото студения въздух, който ни щипе лицата, ръцете и замръзваме до крайност от него. И когато се преверим, когато пуснем студената вода и тя не се струва топла. А ето сега. Както виждате, кадрите не са кой знае какво, снимах с телефон, но дори да не се вижда добре как водата тече, то се чува. Знам, че клипчето не е кой знае колко интересно и сега си казвате, той нали, арти парти ми говори тук за чешми, но на мен ми става интересно как посред зима замръзнал град чешмичката продължава да тече и водата си бълва и бълва, не е като в басията. И затова направих това клипче. Просто ми стана интересно, както казах. И ще приключа клипчето с призив да се абонирате, да споделяте, да харесвате. Бих се радвал и да получавам отзиви в коментарите, независимо какви са те. И това е.